Какво е това място и защо до сега не бяхме чували за него? Това беше първата ни мисъл, когато дойдохме тук. В това видео заедно потегляме на едно 4-дневно приключение до една не толкова популярна част на Мексико, но супер красива. Това е Бакалар. Днес сме в Лос Рапидос. Да, ще се пускаме по течението. Как е? Много яко. Как рейтваш сегашното ни приключение? Мразя го към момента. Искам да съм там на лилавите поясчета. Да се плицикам, не да ходя 15 минути по камъни. Какво е едно приключение без предизвикателства, през които да преминеш? Ще има и такива. Лято, слънце, яхти, възходи и падения. Капитана скочи, дойде и му е ред. Хайде! Къде сме, Деси? Ох, как се казва това? На носа на лодката. Пуснали сме и платното вече. Така че официално плаваме. Нали така? Да. Харесва ли ти тук? Да. Страх ли те? Да. Но всичко по реда си. Първо трябва да стигнем до Бакалар, така че да тръгваме. Днес за първи път сме в голям автобус на Адо и искам да ви го покажа как изглежда. Има тоалетна отзад, искам да ви кажа. Вижте телевизорчетата. Има Wi-Fi, обаче 60 мегабайта. 60 мегабайта на човек само. Има климатик. Има и нещо друго много важно. Има място за краката. Това е нещо, което го няма в много автобуси. Тук имам 2-3 см. Да, много добре изглежда този автобус. Чак не очаквах толкова нов и поддържан да е. Да, е просторен. Има и климатик. Супер. Предстои ни най-дългото пътуване днес, около 6 часа. Ще видим как ще протече цялото нещо. Имаме си снаксове, спряхме някъде на половината на пътя и си взехме пържен банан. Има и лют сос към него. Ще пробвам сосчето. Не знам дали е много люто ли. Опа, добре. В момента наистина. Добре, на мен ми харесва. Леко пикантно е, според мен не е много люто, не знам за теб. Добре. Изсипвай вътре. Сигурен си? Най-много да не ги ям вече. И да останат за теб си. И това е нашия банан по-мексикански. На мен ми е леко странен, понеже има доста умерен. Дори почти никакъв вкус. Нито е сладко, нито е солено. Така доста Банановият средно. чипс винаги е така. Да, може би са го предвидели просто да е с този сос, който са ни дали, но аз съм леко наплашен от лютите неща тук. Дори чипса, всеки чипс беше с нещо люто вътре. Люта чушка или екстра хот, или интенс хот, или нещо друго хот. Все пак с Мексико. Да. Така че нямаше много за мен. Харесва. Повече с соса или без него? Със сос. Няколко часа по-късно пристигнахме в Бакалар и това беше местенцето, което избрахме за вечеря. Казва се Мистер Тако, имаше много готина украса, имаше много положителни отзиви в Google. В менюто им има богато разнообразие на такоси, поръчахме различни неща, взехме си и по една бира Модело, която пробваме за първи път. Тук Тони обяснява, че си е разделил сосовете и единия, който е много пикантен, си го е сложил отстрани, за да не го обърка. Него много го е страх от тези сосове в Мексико. И има защо в Мексико като кажат люто, значи опасно люто. А ние си казваме на здраве и биричката е супер. Много ни допада, ще си поръчваме и отново. Време е за манджа, защото храната ни дойде. Вижте само колко добре изглежда. Между другото и цените тук бяха супер. Това е кесадията ми с панаки сирене, а тук имаме 2 такота. Това отдясно е с кактус и нахут, а вляво с гъби. Тони си е поръчал 3 такоса, като този отляво е комбиниран с месо и морски дарове, има доста скариди, а тези отдясно са само с риба. Не знае точно каква е рибата, но изглеждат много добре, а и все пак се намираме на езеро, така че му беше време да си поръча и нещо с морски дарове. Вечерята приключи, беше много вкусно, топ. По-ефтино от това, което обикновенно харчим за вечеря. Платихме 310 песос, което е някъде към 31 лева, плюс-минус.
По-малко. Под 30 лева. Но да, беше много вкусно. За първи път пробвам рибни такоси. Бяха много хубави и тези с рибата, и тези с каридата. И това, което най-много ми хареса на това място е, че основата долу беше от 2 такота, така че беше двойно и беше някакси по-лесно за ядене, без да разпиляваш храната вътре. Така че да, и по-вкусно, разбира се. И аз имах кесадия, която беше мега вкусна и спокойно човек може да си вземе само кесадия за вечеря и да му е супер ефтино, понеже тя струваше 38 песос или 3 лева и нещо и беше топ. Добро утро от ден 2 с тази магична гледка по изгрев слънце от хостела ни в Бакалар, а това е самото езеро. Мен още ме държи часовата разлика, затова ставам супер рано. Махнала съм аудиото тук, тъй като от хостела на долната платформа организираха йога и съвсем тихо се качих горе, изгледах си изгрева, беше много красиво и това му харесвам на този хостел. Вижте само къде се намира, точно на езерото. Малко по-напред във видеото ще ви покажем и други кадри, как плувахме. Много е яко като локация. Вижте просто каква красота. Със сигурност, ако търсите по-чил местенце на полуостров Юкатан в Мексико, Бакалар е мястото за вас. Мисля, че много би ви харесало. Към хостела има ресторант и бар. Решихме набързо да закусваме тук, защото ни чака ден пълен с приключения, но първо ще ви покажа самия хостел. Днес искам да ви покажа стаята ни в хостела в Бакалар. Това е стая за 8 души. Тук ни е банята. В момента е затворена, но баня и туалетна. Тук имаме шкафчета да си оставяме нещата. И ето така изглежда самата стая. Това са нашите 2 легла. Да, тук горе сме и двамата. Най-хубавото от всичко е локацията на този хостел. Отваряш вратата и сме точно на езерото. Тук може да си сушите дрехите, бара е до вас, което вечер не е много хубаво. В далечината може да видите каяци. А как го избрахме? Всъщност първия ни ден в Мексико срещнахме българка, която преди това беше отседнала тук и ни каза, че много й е харесало. А сега най-хубавото, излизаме навън и ви показвам общите части. Вижте тези палми, може да се печете на слънцето, имате си храна, пиване, но ние сме още извън сезона и жегата е ужасна. Имате падълборд, имате каяци, може да си наемате. В хостела организират страшно много неща всеки ден, но вечер има и много парти, е доста шумно. Вижте само колко много водни лилии има. Иначе заради многото събития, които се организират от хостела, е чудесно място, ако пътувате сами, може да си намерите много приятели. Ние го избрахме най-вече заради излъса му на езерото, който е страхотен. Като отрицателна част може да споменем единствено многото парти, просто вече сме прекрачили тази граница и за нас беше доста шумничко. Водата е кристално чиста. Вижте само какви лъскави лодки има. Между другото от хостела организират и различни пътувания с лодка, така че ако търсите нещо подобно, могат да ви организират, правят и групови такива. Най-в дъното е платформата, която е на 2 нива и там има шезлонги, може да се печете на слънцето и също има директен вход към езерото. Вижте само колко чиста е водата. Това е перфектното място, ако сте на по-дълго пътуване и имате няколко дни просто така да си почивате. Естествено, бързам да се кача и да ви покажа и втория етаж. Той е перфектен, ако искате да хващате ден, но също така е перфектен сутрин да наблюдавате изгрева или вече за залеза. Вижте я тая вода, не мога да и се нагледам, кристално чиста е. Тук имате 360 градусова гледка, може да видите как тръгват лодките. Прекрасно местенце просто. Чувате и музиката от бара, между другото. Яко е. Да. Вижте само колко много и различни събития има всеки ден. На това му се казва социален хостел.
Ако пътувате сами, това е най-лесният начин да си намерите приятели, а ето и какво сме си избрали ние. Една екскурзия до Лос Рапидос. Време е да тръгваме! Днес сме в Лос Рапидос. Да, ще се пускаме по течението. Ще ви покажем карта след малко от къде тръгваме, но ще вървим малко нагоре и оттам се пускаме с жилетките и течението ще ни... Ще ни носи. Плаваме. Да, Носим се в водата. до тук, където сме в момента. Ще видим сега какво и след малко ще пробваме и сами. Леле хора, това място само по себе си е магично, но сега ще ви дам цялата истина за преживяването без филтър. Лос Рапидос е този тесен, естествен канал, който виждате. Намира се между две лагуни. Характерното тук е, че водата се движи с постоянно течение. Минаваш по тази дълга дървена пътека и се пускаш в водата от горната част на канала, като се оставяш течението да те носи. Тази лагуна наричат още лагуната на седемте цвята заради многобройните нюанси на синьо и тюркоазено, които се получават от различната дълбочина на водата, белия варовик отдолу и изключителната прозрачност на водата. А тук виждате Тони да се мъчи толкова много да влезе, защото под водата има много строматолити. Те са защитен вид, жив организъм и приличат доста на камъни. По тях не трябва да се стъпва. От началото си мислехме, че точно на входа има строматолити, но после ни казаха, че това са били камъни. Тук има доста туристи, така че честно казано не съм сигурна доколко пазят строматолитите. Как е? Много яко. Може да си легнеш и водата се носи. Ние изчакахме цялата група да се пусне първо и накрая си останахме само двамата, без хора около нас. Аз имам малко травма от течения. Защо? Какво е станало? В Лаос бях преди няколко години на тюбинг, което е в общи линии, в една гума сядаш и тя те носи по реката, по течението. Има различни барове, където влизаш да пиеш по нещо. И първо, че тая река беше толкова бурна, беше толкова силно течението, че буквално се влачеше супер много. И там имаше в Ванг Виенг типси тюбинг се казва преживяването и те слагат в вътрешната част на една такава голяма гума и плаваш по реката. Обаче реката беше толкова бурна, течението беше толкова силно и отдолу беше пълно с скали, които се сменят постоянно. И беше много гадно, защото цялата бях в тинини, после по гърба и по задника и супер много те влачи течението и не можеш нищо да направиш и имаш чувството, ако се откъснеш, кой знае къде ще отнесе. И ми беше много страшно. И от тогава имам малко травма към такива преживявания в течение, но тук е доста по-стил. Тук течението е доста бавно. Единствено трябва да се внимава за тези строматолайц, да не ги настъпвате, защото са навсякъде около входовете към канала. Тук под нас също има. Така че човек трябва да внимава. Хайде да започваме направо с плюсовете и минусите. Плюсове, както може да видите, мястото е прекрасно. Ако дойдете в момент без туристически тълпи, мисля, че сутрин преди обяд ще е така, ще си прекарате чудесно. На място има заведение, може да пиете нещо, да хапнете нещо и ако имате повече време, ще ви е прекрасно. Минаваме към минусите. Ние дойдохме тук към един и нещо след обяд и вече беше адска жега. Дойдохме с организиран тур, да си спестим време и главоболие, защото самостоятелно е малко сложно да се стигне с местния транспорт, но по този начин се оказа, че имаме много кратко време, буквално само да се пуснем два пъти. Тук ви показваме и края на отсечката, където имаше хамаци, в които може да си легнете във водата и беше много готино. Друг минус е, че този тур беше описан леко подвеждащо, така че си мислиш, че получаваш повече за парите, които даваш и затова решихме, че си заслужава, но ако планирате да ходите там, отидете рано сутринта, сами, викнете си такси, споделете го с някой, ако има с кого да пътувате и ще си изкарате прекрасно. Отделно след обяд има доста повече хора, така че имайки предвид, че и ние сме цяла група, си беше доста пренаселено. Затова и аз лично харесвам платформата на Get Your Guide, защото там имате най-различни подобни преживявания и турове, но вътре е описано всичко и хората, които са били на тях, оставят отзиви. Просто това специфично преживяване го нямаше в Get Your Guide за нашите
дати и се доверихме на хостела, защото пък организираха други готини събития. Подгответе се, защото сега ще ви разказваме за кошмара, който се случи след това, но ако вие ползвате Get Your Guide, в описанието на видеото ще видите моя промокод е DesiTravels5 за 5% отстъпка от всички преживявания. По програма от този тур трябваше да стигнем и до някаква лагуна и страшно много ни юркаха да свършваме с другото. Как рейтваш сегашното ни приключение? Мразя го към момента. Искам да съм там на лилавите поящчета. Да се плицикам, не да ходя 15 минути по камъни. Ами след малко ще ти кажа колко минути са, но не са 15 според мен. И това ли е? Ако ми кажеш, че е това, ще съм много разочарована. Половин час ходим. Where is the lagoon? The lagoon? Yeah. Where is it? I guess we're going that way. Yeah, but up there. No, the lagoon's that way. This is rapid. And is it good? Yeah. Okay. Никой не ни беше казал, че до тази лагуна трябва да се движим пеша срещу течението. Задължително сме с жилетки и беше много трудно, хора. Буквално Тони мен трябваше да ме влачи. Едно друго момче трябваше да носи едно друго момиче, защото то просто беше невъзможно. Да плуваш не можеш срещу течението. Отделно има страшно много камъни и се притесняваш да не се порежеш. Също така на мен водата ми е до шията. Някои момичета ги заливаше, абе беше ужасно гадно. Около 50 минути правихме това, не виждахме никаква лагуна наблизо и ние решихме, че се връщаме и казахме на групата, че ще ходим да си се пускаме долу на канала, тъй като не исках да прекарвам още време ходейки по тези камъни. И познайте, те също не бяха стигнали до никаква лагуна, си прекараха цялото време в това нещо. Това беше и край на нашето преживяване и вече е време да се върнем в града. Ето го и центъра на Бакалар. Останалата част от деня решихме просто да прекараме в релакс на езерото, да си плуваме, да си пием коктейлчета, джин с тоник. Утре ни предстои и друг вид приключение в водата, но ще стигнем и до там. Първо трябва да вечеряме. Избрахме си един готин ресторант, който беше близо до хостела, отвън изглеждаше доста добре, отвътре също. Много ми хареса интериора и украсата. Вижте само салфетника, един огромен рапан. Също така си поръчахме бирички и ни дадоха комплимент начос с сосче. Бирата беше супер, начосите домашни, вижте само как изглежда декора вътре. Много яко. Храната изглеждаше много интересна, поръчах си някакви неща, които си нямах на идея как ще изглеждат и нямам търпение да ви покажа моето ястие какво беше. А ето и сервирането, донесоха ми такосите и започнаха да ги поливат с гореща вода. Това, което не обичам по някои заведения е, че ги правят много комерциални и да се харесат на вкуса на туристите. Тук не беше така и това много ми хареса. Порцията, която поръчах аз, се казва такос калдудос. И аз си мислех, че това ще са обикновени такоси, но ми ги донесоха така завити като на фунийка и след това ми ги заляха с някакъв вид сос или бульон. Вътре са с сирене, отгоре има авокадо, изглежда и като супа от такоси буквално. Въобще не очаквах нещо такова, но съм изумена и много ми хареса. Тони си поръчат такоси с кариди. Изглеждат доста добре, но важното е вкуса. А той каза, че това са му били най-вкусните такоси в Мексико. Изглеждат простички, вътре има само скариди, но той каза, че това е най-добрата скарида, която някога е ял въобще. Също каза, че краставицата е била вкусена по някакъв невероятен начин и просто всичко се е допълвало много добре, е било мега вкусно. Тук пък аз казвам, че моята порция е най-интересното нещо, което съм яла в Мексико. Вътре има доста халапеньо и е подлютено. Освен това има лайм, може би. Много е интересно. Отгоре такосите са хрупкави, вътре вече леко са се размекнали, защото доста време го ям. Сиренето вътре е разтопено и с авокадото просто е страшно на вкус. Много интересна комбинация. Точно такива неща исках да пробвам в Мексико и много се радвам, че бяхме на това местенце.
Ден 3 започва и ни предстои много интересно преживяване, но първо ще ви покажем закуската, защото е нещо традиционно за Мексико. Една от най-популярните закуски тук е това, казва се Huevos Rancheros и представлява пържени яйца, които са сложени върху тортила хляб и отгоре има в моя случай два соса, червения и зеления. Може да си изберете едното или другото или смесено. Също така има пастата от Боб и малко авокадо. Тони ще яде авокадо тост, който изглежда толкова мини в сравнение с моите чиния. Да, не очаквах да е една филийка, но може би ще си взема още нещо, защото изглежда добре, но е малко. Да. И капучино. Ще пия аз. Милкшейк за мен. А ето така изглежда и булеварда, който е до езерото. Авеню 3. Отляво е пълно с хотели, хостели и турагенции за плаване. И от другата им страна е езерото. Масово всички хотели и хостели, включително и нашия, са на брега на езерцето. Да, още няма обяд и да, ще ходим на пътуване с лодка, но в хостел имаше хепи ауър, така че пием по едно Куба Либре. Днес отиваме да плаваме с лодка. Това е баджа, който ни дадоха. Тук е рецепцията. На private плаване сме, само ние двамата. Така че нямам търпение да видим. Ще протече 3 часа и се очаква да обиколим няколко местенца, да спираме, да плуваме и да се учим да управляваме лодката. Така че много интересно. Струваше 200 лева на човек, т.е. 400 лева за двамата. Цените в Мексико. Да, сега ще видим какво ни предстои. Скъпо ли е? О, да, но вече сме били на страшно много екскурзии с хора, особено по лодки, вечно се бутаме с тълпи. Рождения ми ден беше преди 2 дни и да го пишем, че е към рождения ден. Искахме едно приятно, частно преживяване без други хора. Взехме си такси да дойдем до това местенце, което е малко пристанище и още от тук може да видите страхотната вода по крайбрежието. Има и групови турове, които са доста по-евтини, има и турове с катамарани и с всякакви видове други лодки, като ви дават един бадж, който казва за кой тип тур сте вие. Задължително е да си вземете жилетка от тук, така че си избираме жилетките. Не случайно сме на това преживяване. В тази годишното ни бинго беше включено да плаваме с лодка и тук беше много готино, че би трябвало да плаваме с лодката и да се учим да я управляваме. Разбира се, метеорологичните условия не винаги са на ваша страна, но ще стигнем и до там, няма да ви спойлвам всичко. Айде вече слагаме тези жилетки и сме готови. Готови сме за плаване. Да! Един факт за двамата ни е, че аз обожавам водата, море, океан, езеро, каквото и да е и всякакви такива преживявания, но пък Тони обаче е пълната ми противоположност. И тук вече стана време да потегляме. Качихме се в лодката, имаме 2 капитани и 2 управляват и 2 дават информация за района. И така приключението започна. Водата е невероятно чиста, предстоят ни няколко пъти спирки за плуване, и често ни дават различни видове напитки. Започнахме с биричка, разказваха ни доста за зоната наоколо, за растителността, като цяло много интересна информация. Неприятното беше, че деня, който бяхме избрали, беше супер неветровит и не можехме да опънем платното на лодката и да плаваме. И като цял ден просто чакахме да има поне малко вятър и се молехме за това, за да можем наистина да плаваме и да се научим как се прави. Тук минахме покрай едно сеноте и след това следващата разхладителна напитка, хибискус вода, беше страхотна и супер разхлаждаща. Наслаждавахме се на прекрасните гледки и докато се усетим, беше време за първата ни спирка, но преди това естествено трябва да пуснем котвата. Вижте как се минава отпред до носа на лодката.
Първа спирка ще е това. Да, ще слизаме във водата сега. Доста е плитко тук, може би метър и половина, като гледам другите хора. Хвърлихме котва и е време да се събличаме и да слизаме. Погледнете само цвета на тази вода. Това, ако не е кристално синьо, не знам кое е. А тук е и нашата лодка. Дойдохме с мотора. На връщане ще се връщаме с платното и ще плаваме. Да, това е първата ни спирка. Водата е кристално чиста. Е много яко. Точно така. Аз съм с жилетка да се пазя от слънцето, но може би ще си облеча ризата. Разбира се, бяха ни подготвили и най-различни плодове за хапване и за презареждане между плуванията. Наближаваме втора локация. Имаше и маска за шнорхелинг, между другото, обаче под водата не успях да видя почти нищо. Време да влизаме във водата и ще скачам. Капитана скочи, дойде и моя ред. Айде! Как е? Супер! Аз няма да правя това. Не. Къде сме, Деси? Ох, как се казва това? На носа на лодката. Да. Пуснали сме и платното вече, така че официално плаваме. Нали така? Да. Харесва ли ти тук? Да. Страх ли те? Да. Окей, трудно е да опиша този си страх, просто по принцип имам страх от височини и там беше супер високо и хлъзгаво и не ми хареса да стоя на това място, но след това тръгнахме да се връщаме, имаше прекрасен залез. Но за съжаление идваше и буря, тук в далечината може да видите и дъжда и трябваше да бързаме, за да се върнем. Платната опънахме само за кратко, не разбрахме много, но пък иначе беше много приятен ден. Хареса ли ти? Да, много. Да, и залеза накрая беше страхотен. Много добри условия. Хванахме дъжд и залез. И осъзнах, че ме е страх да стои отпред на лодката. Да. Много. Деси призна преди малко, но Десия беше много страх отпред. Върнахме се последни и ни казаха, че тук може да се качим до една кула, за да видим залеза. И сега отиваме нагоре. По продължението на цялата кула нагоре беше изрисуван този дракон. Вижте колко е готин, даже малко ви разсейва и не усещате качването на самите стълби. Бързаме, за да се опитаме да хванем залеза от високо. Аз вече издъхнах, но ето, вижда му се края. Хайде да му се насладим заедно, доколкото ни е възможно. Ето ви една гледка. Цветовете са красиви, даже и леко драматични. Не знам доколко се вижда, но там и вали. В другата посока също е красиво, а бе струваше си да се качим на тази кола. Качихме се тук на тази кула да гледаме залеза. Точно залязваше в момента, в който се качихме, вече залезе и даже сега леко прирамява. Там отсреща, където залязваше слънцето, валеше. Да. Хванахме най-цветния момент на залеза, точно когато спирахме лодката на Кея. Ето там в далечината, дори леко вали. Не знам доколко се вижда. В коментарите ще оставим линка от това преживяване, което направихме ние, така че ако искате, когато сте в Мексико, да направите същото нещо, може да го направите и да видите точно откъде сме резервирали и какво представлява. Да, точно така. Беше много добър тур с лодка. Освен него, ние ще ви дадем линка за нашето преживяване, но тук на това място може да си наемете всякакви лодки. Имаше понтон лодки, парти лодки, каяци, въобще много неща. Има и групови лодки, ние бяхме на частна такава, така че да, за всеки има някаква опция. А това момиче с каяка го видяхме, когато се прибирахме с лодката, но да, не можа да изпревари дъжда.
За вечеря посещаваме отново любимия ни ресторант Мистер Тако, защото е вкусно, пък е и ефтино и така завършва деня ни. Тръгнахме си от Мистер Тако. Сметката ни тази вечер беше 243 песос, което е може би 22-23 лева за 5 такота, една кесадия, една бира и една вода с лимон и чия за 10. Да, по-малко отколкото по принцип плащаме отново. Там е на по-ефтиния край на нещата. Иначе, да, такситата тук режат глави. Днес ни се наложи да ползваме. Като цяло не ни се беше случвало до сега. Но отворихме Uber, за да видим там каква е реалната цена и ни изкара някакви цени. Приложението не работи обаче, или поне не намирахме кола. И мина кола на пътя, спряхме я, искаше да ни таксува 80 песо, с което на мен ми се стори супер много за много краткото разстояние, 2-3 километра. И му предложих 40. Той ми каза, че 50 е минимума и си вика, май да искам, не искам, ще платим 50, за да не се бавим, да не чакаме. А на връщане обаче, след като ни мира тура, започна да вали доста сериозно и нали, искахме да вземем такси, обаче не минаваше. Имаше да се сканира QR код към WhatsApp, който препращаше, за да си поръчаме такси там. При което поръчваме таксито и те ни казват, че със същия маршрут, по който отидохме, 70 ще ни таксуват, което на мен отново ми се стори супер много, но се съгласихме, че понеже вали, нали, нямаме много друг избор, стъмва се вече, хубаво ще го взимаме това такси. При което имаше една друга двойка и ни питаха дали може да се присъединят към нашото такси. Се съгласихме и си викам, супер, сега тези 70 ще си ги разделим на 4, сигурно, или нещо от сорта, понеже те слизаха малко преди нас. Обаче, когато се качихме, те го питаха колко ще им струва и той им каза 50 за тях. При което аз бях шокирана, понеже на нас вече ни взима 70 и сега на тях ще им вземе допълнително 50 и това са 120 песота за някакви 3 минути разстояние. 5 минути колко са? Няма 5 минути. И почнахме да си говорим с момичето и, нали, аз обяснявах, че тук надценяват всичко за туристите и че това е супер скъпо. Говорихме си го с нея. Тя каза, че те даже са платили... На английски си го говорихме, да. Тя каза, че те даже са платили на отиване 70, за да идат до там. И аз така доста през целия път обяснявах как това е прекалено скъпо и такси мафия и така нататък. При което накрая, когато, нали, те си платиха 50, и когато нас ни свали таксито, ни каза и на нас 50. Все пак, въпреки че преди това твърдеше, че ще ни вземе 70. Та да, поне ни намали малко, ако не е друго. Не очаквах, че говори английски шофьора, но просто не го разбирам това. Смисъл, навсякъде искат супер по всякакъв начин някакви луди цени. Аз дори не знам мексиканците наистина как успяват с тези цени. Закуската да ти е, не знам, 14-15 лева на заведение. И това са някакви, нали, цени, които в някои части тук на полуострова е още по-скъпо, което за мен, не знам, е непонятно. Също нещо, което аз не подозирах за Мексико, е, че тук са осиновили културата на бакшишите от съседите си американците и навсякъде се очаква да даваш бакшиш, буквално дори когато си плащаш с карта в ресторантите, идват с устройството и веднага с процентите и те питат колко процента бакшиш искаш да оставиш и ако, не дай си Боже, решиш, че не искаш да оставяш бакшиш, ще гледат лошо на повечето места и някакси едва ли не е задължително да оставяш бакшиш, дори когато са били нацупени и нищо не са свършили, което на мен ми е супер странно. Окей, ако е хубаво мястото, естествено ще оставим бакшиш, ама при положение, че цените така или иначе са скъпи и за туристи е супер наценка навсякъде да искат и на това отгоре бакшиш, че и понякога, нали, не е достатъчно бакшиш, колкото са искали. Ми е някакво супер странно, не знам, просто не го очаквах за държава в Латинска Америка, но явно е така тук.
Да, бакшишите вече са даденост, дори и в гадния ресторант в Мерида, където всичко беше много зле, пак чичето очакваше да му оставим бакшиш и гледаше доста намусено и разочаровано, когато цъкнахме, нали, 0%, но да, там всичко беше зле, така че просто нямаше причина да им оставим някакъв бакшиш. Да, и плюс това някои неща е явно, че са надценени. Нали, не е някакво ефтино да кажеш, окей, оставям навсякъде 10-20%. В крайна сметка, ако сметнеш на ден, ако ходим по 3 пъти на ден да ядем на някое място и навсякъде оставяме по 10-20% бакшиш, това просто става прекалено. Прекалено за хора, пътуващи бюджетно. Да. Връщаме се в хостела ни, където се приготвя дискотека за целия град. Леле, колко беше шумно, хора. Всяка сряда в този хостел е така. Дори когато резервираш, ти пращат съобщение, където пише с големи букви, че в сряда цяла нощ е така и да се замислиш, ако не искаш да ти е шумно, да не резервираш там. Имаше диджей точно под прозореца, ни беше страшна лудница, но ние бяхме много изморени и наистина се борим с тази часова разлика и нямаше как да сме на партито, така че си бяхме в стаята. Приключихме с закуската и какъв е твоя отзив? Аз съм много доволна. Аз също. Преди това бях гръмпи, защото тази нощ спахме в дискотека. Много гръмпи беше. Да. Не сме спали в хостел, не сме спали в хотел, спали сме в дискотека просто. И бях доста гръмпи, но сега след закуската вече всичко е наред и съм доволен. Аз нямах никакви проблеми с спането, да спомена. Легнах си, заспах си, нищо не съм разбрала. Това изказване на Деси създава много грешна представа за цялата обстановка, просто защото тя има талант да спи навсякъде, независимо от обстоятелствата. Буквално беше единственият човек в стаята, който спеше. Музиката беше толкова силна, че се чуваше на няколко пресечки от хотела. И баса толкова го бяха увеличили, че цялата сграда вибрираше и леглата вибрираха и се тресяха, така че... Той пулта на диджея беше пред стаята точно. Да, имаме една малка тераска и пулта на диджея и колоните бяха там, което според мен беше скандално, но да, това е положението. Аз се спах. Премдеш. Отзива за това място е, понеже все пак сме в парти хостел, след като направиш резервацията ти пращат описание и там пише за тази сряда вечер, че има парти до 2 часа и така нататък. Не е някаква голяма изненада и нещо неочаквано, но... Черен гущер! Черен гущер! Далече. Черен гущер видях за първи път в живота ми. Виж какъв е сладък черногущерче! Пазара на сувенири в момента вадят пазара в общи линии. Да, сега времето стана по-хладно, по-приятно и всички излизат навън. Ой, кучо! Малко бяхме на пазар. Магнитите 1 за 40, 3 за 100. Така че сме доволни, че е скъпичко тук за магнити. След сувенирите минаваме набързо до едно магазинче, защото искам да ви покажа нещо интересно за Мексико – черните печати. Сега може да разгледаме печатите. Вижте, черният печат значи, че е вредно за здравето. Според Министерството им на здравето има излишни калории, мазнини, различни неща. Това е с 2 черни печата. Лошо. Но това е с 3-4 черни печата. Още по-лошо. Това е с 4 черни печата. Много лошо. Виждат всичките тези са с 3, тези отново са с 3. Напитките също почти всичките са с подобни печати. Това се среща на всякакви хранителни неща. Черния печат в Мексико. Да знаете, ето може да видите Фюсти, 2 печата. Колата също е с 2 печата. Искам само да видите как повечето солени неща и чипсове идват с нещо люто.
Тези, което е супер популярно, идват с в бутилчица лют сос. Иначе това ми е любимо. Този чипс идва с консерва, халапеньо, хора. А ето този банановия ми е любим. Той също е с леко пикантна салса. Иначе има и много люти. Тези отново с халапеньос. Яка работа. Тук идва и края на днешното видео. Ако то ви е харесало, ангажирайте се с него, харесайте, коментирайте. Много ви благодарим за това. Ако търсите знак да ни последвате, това е той.